Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Темите, които ви вълнуват. Никола Радунчев се интересува от екипа на Астън Мартин, защо те изгубиха скоростта си. Те успеят ли отново да се върнат на подиума? Могат ли да се преборят за второто място при конструкторите? Мисля, че в голяма степен Гран-при на Нидерландия отговори на част от така тези въпроси. Мисля, че Астън Мартин сякаш отново успява да намерят верния път на развитие. Част от новите компоненти, които интегрираха в колата след Гран-при на Канада, очевидно не дадоха очакваните резултати. Останалите направиха по-големи крачки напред, примерно Макларен, Мерцедес в част от състезанията. Но посоката и начина, по който се развива отбора на Астън Мартин, са позитивни, много ясно е изградено всичко в екипа като взаимоотношения, като визия за развитие и резултатите са налице. Сега на различните писти ще има промяна на съотношението на силите между тях, между Макларен от една страна, Мерцедес, избора на настройки. Просто всичко трябва да бъде на 100% перфектно, за да се получат оптималните резултати. По време на уикенда в Зандворт така бях на една от срещите с Тома Кал, изключително опитен перформанс инженер в Астън Мартин, който общо взето набеляза два големи проблема, които отбора е трябвало да реши. Единият проблем е свързан с по-лошата аеродинамична ефективност на тяхната кола, спрямо, разбира се, лидерите от Астън Мартин. Другият е с недобре работещата система DRS или по-скоро недостатъчно добре работещата система DRS. Те печеляха много малко при отваряне на задното крило в сравнение с съперниците и върху тези два проблема бяха насочили вниманието. Сега новия под, който очевидно даде много добри резултати на Зандворт, е една стъпка в правилна посока. И това отбелязваме в последния брой на списанието ни. Общо взето, мисля си, че те изглеждат отново в една по-добра кондиция в сравнение с периода, в който бяха сякаш в така ничия земя, малко позагубили посоката. Астън Мартин като цяло наистина се развива добре и инфраструктурата им е много по-добра. Сега ще заработи новия аеродинамичен тунел, новото предприятие, в което реално се преместиха през май месец. Ще работи все по-добре, връзките се изграждат по един нов начин в екипа, така че перспективата пред тях е наистина добра. Сега дали това ще е достатъчно обаче да се преборят за второто място в първенството, е много трудно да се отговори, защото според мен Мерцедес в крайна сметка притежават по-голям потенциал и при едно малко по-добро развитие на състезанията за тях, по-бързо намиране на верните настройки, Мерцедес ще останат втори. Вероятно Астън Мартин ще има като голяма задача да се пребори с Ферари. Ферари също има потенциал, има един добър автомобил в момента, виждате пикове, спадове в тяхното представяне, но никак няма да е лесно. За второ място, ако Астън Мартин стигна до него, това ще бъде наистина феноменално. Те и сега са доволни от участието си изобщо в тази битка, но наистина не мисля, че имат все още нужния потенциал да се преборят, за да спечелят тази позиция, но да видим, в крайна сметка предстоят още доста състезания до края на годината. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.